Аз съм Ива Благоева от Тимшел Йога и днес адресираме китките и по-специално едно медицинско състояние, наречено синдром на карпалния тунел. Китките са сложна става, изградена от костички, мускули, сухожилия, лигаменти, благодарение на които извършваме разнообразни движения с ръцете си. Карпалният тунел е малък проход в основата на китката, дължината му е около 2 см и половина, който е изграден от костички, лигамент, имаме някои флексори, благодарение на които свиваме и изпълваме пръстите на ръцете си. Ако действително си представим един тунел, стените и пода на тунела са изградени от кости, наречени карпални кости, а горе тавана, покрива на тунела е изграден от съединителна тъкан, наречена карпален лигамент. През този тунел, през този проход преминава медиалния нерв, който е основният нерв, преминаваш по продължението на цялата ръка, завършваш в пръстите на ръката. Когато имаме притискане на нерва в карпалния тунел, имаме синдром на карпалния тунел. Симптомите са боцкане, изтръпване, обезчувствяване, болка от много слаба до много силна болка. В някои от по-тежките състояния имаме невъзможност да хващаме и да задържаме тежки предмети с пръстите на ръцете си. Така днес ще ви покажа някои движения, които може да включите в ежедневието си, за да подобрите здравето на своите китки. Пропуснах да кажа, че нерва се възпалява, когато имаме ежедневни, повторяеми движения с китките на ръцете. Най-често това е работа на компютър, работа с мишка, много писане с химикалка, слайдване в телефона. Добре е, доколкото може да ограничите тези повтарящи се движения или просто да раздвижвате ръцете си и китките си по-често. Първото нещо, което може да правите е кръгчета с китките на ръцете, като докато правим кръгчета, търсиме осъзнатост, бавно движение и пълния обхват на движение в китките. Тоест не просто върта китките по този начин, окей, готов съм. Заставате с изправен гръб, бавно насочвате ръцете, китките на пръстите надолу, навън, нагоре и навътре. Като отново повтарям, търсите пълния обхват на движение. Правите 10 повторения на едната посока, 10 повторения на другата посока. Второто движение е така наречената вълна. Преплитате пръстите на ръцете, вдигате лакътя нагоре, бавно преминавате през китките и завършвате в другия лакът. Отново търсим пълния обхват на движение в китките. Движението е бавно и осъзнато. 10 повторения на едната посока, 10 повторения в другата посока. Преплитате пръстите на ръцете и в случая ще търсим да обтегнем външната страна на китката. И избутвате с външната страна на китката напред. Сега тук няма как да изпънете лактите до край. И издишвайки, прибирате към гърдите. Дишвайки, избутвате напред. Дланите сочат нагоре, пръстите на ръцете сочат нагоре. И издишвате. 10 повторения. Заставате в голяма опора. Пръстите на ръцете са разперени, дланите са под рамената. Пръстите на ръцете сочат напред. Тук внимавайте кръста, гърба да не пропада, да не събирате рамените лопатки, дръжте опашната коз в неутрална позиция, лопатките отдалечени една от друга и започвате да пренасяте тежест назад-напред. Опитвате с рамената да прехвърлите напред пръстите на ръцете колкото може повече. Адаптирайте движението към вдъха. Направете 10-15 повторения. След което завъртате пръстите на ръцете в страни и започвате да пренасяте тежест наляво-надясно. Завъртате пръстите на ръцете назад и отново пренасяте тежест напред-назад.
Ако болката е твърде много, просто намалете обхвата на движение. Сядате върху петите. Ако ви е трудно да стоите върху стъпалата, може да седнете по турски, няма значение. Завъртете дланите нагоре към тавана и задръжте тук, дръжте гърба изправен. Тук може да регулирате степента, като избутате напред или гърба назад. Много просто движение, упражнение, което може да правите дори в обедната почивка, е да противодействате. Тоест, поставите едната ръка в външната страна на другата ръка. С ръката натискате навън, с другата ръка натискате навътре, така че да има противодействие. Правите това от всички страни, от вътрешната, от външната. Правите го надолу и нагоре. И много приятен масаж. Тръгвате от основата на китката и преминавате по дължината на ръката. Тук пръстите на ръцете сочат нагоре и след което завъртите надолу. 10 пъти с едната ръка, 10 пъти с другата. Желаем ви приятна и ползотворна практика.